Учтивостта е безплатна. Явно за това някои не я използват. Библията казва, любовта не безобразничи. Безобразието не е само грубо действие или дума. Понякога е тон или поглед. Любовта уважава, дори когато не е съгласна, дори когато е наранена. Чували сме го всички. Коментар, който не беше нужен. Отговор, който можеше да почака. Тон, който казва повече от думите. Любовта не печели спорове. Тя пази човека от среща. Когато говориш с уважение, ти не губиш позиция, печелиш доверие. Предизвикателство за днес. Преди да отговориш, провери тона си, думите си, отношението си. Това е серията 16 думи за любовта. Утре следващата дума. А сега напиши в коментарите в кой момент най-лесно изпускаш тона си. Подкрепи серията, харесай видеото и се абонирай за нашия канал, за да продължим заедно с следващата дума.